за издигане на националното знаме на Република България. Мирно! Знаменна група. Ходом. Марш! Разкри училището, днес върти. Звъни звънец из цялата родина, села и градове навред канти. И ние, хилядите ученици, към този звън летим като орлак. Из бодрите си, весели редици, изпълваме училището пак. Изпълнен с този екот многогласен, от септемврийско слънце озарен. Начало на живота ни прекрасен, как радостен си, пръв учебен ден. Уважаеми гости, скъпи учители и ученици, добре дошли в родното училище. То отново отваря вратите, приканвани към знания, зовени към труд и учение. Първият учебен ден всяко българско семейство изпраща детето си на училище с вяра и надежда, че там е неговото бъдеще, с най-сърдечното и искрено пожелание на добър час. Приветствие към всички вас ще отправи директорът на 85-то средно училище Отец Паисий, госпожа Диана Аларгова. Скъпи ученици, уважаеми колеги, родители, гости, с първия полъх на есента училищата в цялата страна гостоприемно отварят вратите си, за да посрещнат своите малки обитатели. Българинът отдавна е превърнал този ден в празник. С мечтите си децата им да бъдат образовани и успели. Аз ви благодаря, че всички вие, присъстващи тук родители, се доверихте на нас, екипа на 85-то СУ, да обучаваме вашите деца и искам да ви уверя, че ще направим всичко възможно и ще дадем всичко от себе си. Ще работим всеотдайно и усърдно, за да растат децата ни образовани, умни и конкурентно способни. На този ден всички се вълнуват, но най-много вълнения има при малките първокласници. До вчера вярвали в приказки и чудеса, днес те са застанали до своята първа учителка. Те са плахи, с букетчета в ръце, а учителката с уверена ръка ще ги поведе първо към класната стая, а след това и по трудния път към знанието и науката. Не по-малко в днешния ден се вълнуват
и нашите осмокласници, избрали да се обучават в специалност търговия на едро и дребно, професия търговски представител. Пожелавам ви успешно обучение, успешно овладяване на професията и успешна професионална реализация след това. Изключително приятно ми е да ви съобщя, че днес сред нас е госпожа Лилия Донкова, кмет на район Кремиковци, на която до сега не успяхме да благодарим за тротуарите нови. Това доста допринесе за безопасността на нашите ученици и за придвижването около училищната сграда. Госпожа Иванка Георгиева, виждам, че дечицата вече поднасят цветя, представител на район Кремиковци. Сред нас е и госпожа Красимира Димитрова, главен специалист, кметско-враждебна, извинявайте. Госпожа Румяна Тодорова, директор на детската градина в квартал Враждебна, и учителките от детската градина, които изведоха четвърта група, и това са нашите днешни първокласници. Благодарим ви много, че уважихте нашия празник. Сред нас е и госпожа Десислава Коларска, която днес е тук като представител на читалищното настоятелство на читалище Свети Кирил и Методий, квартал Враждебна. Сега е момента да благодаря, въпреки че те си тръгнаха, на екипа на млечни продукти Здравец, които ни изненадаха много приятно с балони за малките ученици. Да им пожелаем техния бизнес да върви, а те все така да ни радват. И така, да си пожелаем още веднъж успешна, здрава, ползотворна учебна година. На добър час, скъпи ученици, учители и родители! Давам думата за приветствие на госпожа Лилия Донкова, кмет на район Кремиковци. Уважаема госпожо директор, скъпи учители, родители и гости, мили деца! За мен е удоволствие днес да съм тук с вас и да мога да ви поздравя с първия учебен ден, 15 септември. Както каза и вашия директор, той наистина е най-вълнуващ за нашите първокласници, но не само за тях, и за тяхните родители. Това е денят, в който техните деца ще прескочат прага на това училище. Деня, в който те ще се посветят на знанието и на учението. Уважаеми учители, наистина се обръщам с голямо уважение към вас, защото това няма да се умора да казвам, че това не е професия, това е призвание. Да си учител е нещо, което ти може да дадеш на останалите хора. В този свят, освен да взимаме, трябва да се научим и да даваме. А вие го правите най-добре, правите го от сърце. Правите го така, че вашите деца да са нашите последователи. Те да са нашето бъдеще и нашата гордост. Мили деца, поемайте от знанието на вашите учители. Те наистина знаят много и дават много за вас. Те са тези, които не само ви обучават, те ви възпитават, да не кажа до голяма степен ви отглеждат. Бъдете горди с тях, почитайте ги и ги уважавайте, защото те имат най-благородната професия – това да си учител. Гордея се с това, че съм кмет на район Кремиковци, защото в този район и децата дори са по-красиви. Благодаря ви и ви желая една успешна и присъствена нова учебна година. Давам думата за приветствие на госпожа Десислава Коларска, представител на читалищното настоятелство в квартал Враждебна. Искам да честитя учебната година на всички ученици, учители, родители и гости на днешния празник, защото за всички нас това е празник, сигурна съм. Правя го като бивш ученик на това училище, бивш учител и към момента председател, т.е. изпратена от председателя на читалищното настоятелство.
за да представя дейностите, които ще има тази година в нашето читалище в квартал Враждебна. Опитваме се да възродим културния живот в квартала и очакваме и се надяваме вие всички и вашите деца да бъдат част от този културен живот. Това, което ще има в читалището тази година, са спортовете фехтовка и художествена гимнастика. Ще има и има досега класически балет, скаутски отряд, вокално пеене, народни танци за възрастни, народни танци за деца, арт-работилница и при проявено желание от наша страна ще се сформира и театрална школа, но условието за нея е да се мине кастинг, който е в неделя. Така че ако от някой от децата има интерес да се яви на кастинга, моля да видите в страниците на читалището подробности за мястото на кастинга. Освен това, има желание за сформиране на родителски кооператив. Благодаря ви. Желая ви една година изпълнена с много усмивки и много желание за учене и на малките, и на големите, защото само с учене се постигат успехи. Успешна година! Днес най-големите вълнения са за първокласници. Те за първи път пристъпват родния училищен праг. Ще чуете стихотворения за първи клас от Ивайла Спасова, Борислав Атанасов и Емилия Стоянова. Всичко първо е красиво, първа песен, първи час, ала няма по-щастливо от детето в първи клас. Чанталука за буквара и боички за дъга. Утрото врата отваря и те води за ръка. Бронзово звънче размива всички птичета при нас. Вижте колко е красиво да отиваш в първи клас. Да си първокласник, то не е шега. Колко много грижи имам аз сега. По часовник ставам, времето следа. Мирно на чина си трябва да седа. Пиша букви и чета на глас. И разказвам ясно и внимавам в час. Много грижи имам аз сега. Да си първокласник, то не е шега. В първи клас пя своята песен, слънчето с вас. Здравей, слаба есен, здравей първи клас. Че е чудесно да чета седиш и букви и песни в частта редиш. Утре и аз и учили сини, здравей първокласник, слънчето слани. Поздравления към първокласниците ще отправи Екатерина Петкова от втори клас с песента Рипни калинки. Рипни калинки, да дропни ме, да са пука душмани. Рипни калинки, да дропни ме, да са пука душмани. Да са пука душмани. Кеми мойне, да са пука душмани. Кеми мойне,
празник. Позволете ми от името на родителите и от свое име да ви поздравя с началото на учебната година. С трепет и вълнение бързам да се обърна първо към първокласниците. Скъпи деца, за вас днес е един важен и вълнуващ ден. Ден, който завинаги ще остане в сърцата ви като първият учебен ден. Пожелавам ви да сте здрави, да сте любознателни и да сте целеустремени. И да се научите да възприемате училището като потребност. Трудете се неуморно, старайте се много, слушайте вашите госпожи и приемайте всяко предизвикателство с радост. На по-големите ученици искам да кажа, че ние, родителите, се надяваме да пазите и да помагате на нашите деца през цялата учебна година. Да бъдете добър пример за тях. И вие също бъдете здрави, бъдете целеустремени. И не забравяйте, че в днешно време е модерно да си умен, да си образован и да си достоен човек. Уважаема госпожо директор, уважаеми родители, учители, днес ние ви даваме най-скъпото си, нашите деца, защото вярваме, че чрез образованието им даваме повече възможности за смислен и достоен живот, а на държавата шанс за едно добро и проспериращо бъдещо общество. Благодарим ви, бъдете здрави и на Днес нашето училище отваря за първи път врати пред учениците от 8 клас. Менят се времената, променят се и хората, но традицията, свързана с училището, остава вечна, защото той е непресъхващ извор на знания и мъдрост за всички добродетели. Учениците от клуб Весело хорце ще изпълнят Тайчко хоро.
за изнасяне на училищното знаме. Мирно! Знаменна група. Ходом, марш! Дойде и дългоочакваният миг нашите първокласници да прекрачат училищния праг. По стара традиция госпожа Диана Ларгова ще удари един шут на венчето с водата. Да ни върви на всички по вода. И да приветстваме първи А клас с класен ръководител госпожа Мирослава Лакова. Първи Б клас с класен ръководител госпожа Елена Костадинова.